Преди 10 години мистериозен план, наречен Подкова, стана основно оправдание на войната за Косово. Според германското правителство, планът бе подготвен от режима на Слободан Милошевич и предвиждаше етническо прочистване на Косово. Откъде Германия получи тези шпионски данни? Каква е тайната история на плана Подкова? Сведението беше получено от наш източник в Белград. За първи път българското военно разузнаване повдига завесата над секретните си операции срещу режима на Милошевич. Наистина ли диктаторът имаше подготвен план? Не беше ясно казано, че главна цел на тези операции е прогонването на албанците от територията на Косово. Или операция Подкова бе германска измислица, за да се легитимират бомбардировките на НАТО през 1999 година. Как и защо Надежда Михайлова предаде строго секретната папка с плана Подкова на Йошка Фишер? Основната отговорност беше да защита интересите на България и сигурността на България. Дипломацията и разузнаването разкриват една от най-строго пазените тайни на София от войната за Косово. Тайната история на плана Подкова.